ГЕРБ с извънреден брифинг. Премиерът в оставка заяви, че вече има друго управляващо мнозинство. Сезонът по Северното Черноморие у нас е застрашен. Румънски туристи анулират резервациите си. Нов пик на новозаразени с COVID покрай Великден очакват вирусолозите. Това са обедните новини на БНТ в неделя. Добър ден! Премиерът в оставка Бойко Борисов ще се яви на изслушването в парламента в сряда. Това съобщи самият той на брифинг в централата на ГЕРБ днес. Разпоредила е Националният оперативен щаб да се сформира отново и да продължи да работи. Борисов призова депутатите да разгледат изготвения план за възстановяване. Още подробности и акценти от брифинга сега ще научим от Александър Марков. Добър ден! Здравейте, премиерът в оставка и лидер на ГЕРБ Бойко Борисов, както и ти заяви, обяви, че в сряда ще се яви в парламента, за да представи плана за възстановяване и развитие пред депутатите. По думите му, целта е не той да бъде изслушан, а цитирам, парламента да бъде превърнат в Народен съд. Според Борисов има ясно сформирано ново мнозинство в Народното събрание от около 160 народни представители на новите партии, които влязоха в парламента и с нетърпение очаква да види техния състав на правителство. Посочи, че партия ГЕРБ ще приеме мандата от президента Румен Радев и ще обяви обновен състав на правителство много по-рано от предвидения 7-дневен срок, осъзнавайки, че този кабинет най-вероятно няма да получи подкрепа в парламента. Както и ти каза, разпоредила Национално оперативен щаб да бъде сформиран наново. Вижте още. Премиерът в оставка заяви, че в парламента вече има ново управляващо мнозинство. Има управляващо мнозинство. Голямо. Единно. Като един гласуват. Могат да гласуват и мажоритарните избори. Ако искат. Но те няма да искат. И те първа ще видите колко обещания ще бъдат изпълнени. Борисов определи като спекулации твърденията, че няма план за възстановяване и развитие. Аз възнамерявам да се ява. Ето го плана. Но те ме викат не за плана. Плана го има. И на електронен носител, и депозиран в парламент. Те искат да правят от парламента, уважавам тази институция, Народен съд. Намекна, че с решението на парламента да гласува оставката на кабинета се създава конституционна криза. Защото сега министрите, които са уволнени от парламента, слушайте внимателно, в сряда ще се явят да искат да станат депутати. Защото те с акт на парламента са махнати оттам. В желанието си толкова да унижат ГЕРБ, че те в петък приеха такова решение. И ние сега, дори да искаме да го пратиме плана в парламента с решение на Министерски съвет, това може да бъде обжалвано в Конституционния съд. А нали там бяха новите най-велики юристи, прависти. Заяви, че е разпоредил Националния оперативен щаб да възстанови работа. Затова разпоредих на Ангел да се възстанови щаба, докато изберат нов. И ги моля да се произнесат. Да остане ли този щаб или да не остане, и министърът ще го свърши. Подписан документ за това няма. Ние нямаме право да подпишеме. Той може да... Министърът сега не е министър. По нашото разбиране. Но парламента, както и Дончев каза за плана, може още днес да се събере и да вземе решение. Новия национален оперативен щаб, от кой да се ръководи, как да се ръководи, да го има ли, да го няма ли. Спрете с нас да се занимавате. ГЕРБ ще вземе мандата след консултациите при президента и ще обмисли по-нататъчните си ходове. Искал да види кабинета на новото мнозинство. Моя страх е, че те няма да направят правителство. Те им трябва служебно правителство на Радев, който доказва, че не е демократ, с дигнати умрук. И през месеците на репресии да се опитат да постигнат по-добър резултат. Само, че ГЕРБ се окопити след опита за преврат, след като толкова бащи на протеста обясниха как са давали пари и са го финансирали. Така че, вот, решат. Мнозинството е в тях.
Те вече не са опозиция. Те са с огромно мнозинство управляващи. Борисов заяви още, че новите партии няма да изпълнят обещанията си за мажоритарен вот, според него. Росенец повече няма да бъде закачан, бъдете сигурни. Дори и лятото, когато е хубаво времето, пак няма да ходят там, бъдете сигурни. И няма да има и мажоритарни избори. Защото оправданието е, че трябва да бъде по-спокоен парламент. Ама какъв е по-спокойният парламент? Сега имате пълно мнозинство. Според Борисов, новите партии в парламента имат 160 гласа мнозинство и могат да направят кабинет. А целта на всички действия от лятото била да отхвърлят ГЕРБ. Мисля, че вече за всеки стана ясно, че ГЕРБ и ДПС не са имали, нямат и няма да имат общо. И че целият летен преврат, започващ с Росенец от Христо Иванов, е добре координирано общо действие на Да България с ДПС. Едните, помните, дойдоха да защитат своя лидер, втвърдиха си партията и си даваха добър резултат. А пък Да България излезе в лицето на Христо Иванов, Мирчев, като едва ли не борците срещу ДПС, които работят с ГЕРБ. За два месеца, според Борисов, страната ще се справи с вакцинацията на фона на очакваните по 280 000 ваксини на Pfizer седмично през май и 480 000 седмично през юни. Борисов не на последно място заяви, че се оттеглил и от депутатското място и не е издигната неговата кандидатура за министър-председател, не за друго, а за да не дразни всички останали. Благодарим ти за тази информация, Александър Марков. Веднага последва реакция на лидера на БСП Корнелия Нинова. В поста във Фейсбук тя отбелязва, че още чува виковете на хора, платени от Борисов, които са искали главата й. Нинова посочва, че при изброяването на имена днес Борисов е пропуснал любимците си, които с години захранвал с обществени поръчки, покупко-продажба на имоти, вецове и назначения. И прикани Борисов, като сте казали А, кажете и Б и до Я да стигнете, мен няма да ми има във вашата азбука. Поглед сега към COVID-ситуацията у нас. Очаква се днес в страната да пристигнат 38 400 дози ваксини на компанията Moderna. 1076 са новозаразените с коронавирус през изминалите 24 часа. Това прави 13,8% положителни тестове. За последното денонощие са направени общо 7822 теста. Поставените дози ваксини вече у нас са общо 637 216, като за денонощието са имунизирани 3087 души. Нов пик на заразени с коронавирус около Великден прогнозира вирусологът Радка Аргирова. В предаването на Георги Любенов тази сутрин тя коментира, че третата вълна на COVID все още не е отминала. Вълната е на лице. Така че тази вълна, вместо да спада както съвсем погрешно виждаме днешната цифра, защото тя е в резултат на съботен ден, който не всички лаборатории работят, така или иначе. И това, че сега ще се отворят още възможности за опериране с много хора на едно и също място, има възможност за повишаване на броя на хората, които са новозаразени. Румънските туристи, които традиционно почиват у нас по време на великденските празници, започнаха масово да анулират резервациите си в морските курорти. Причината няма ясни правила за влизане в България. Страната ни все още не е взела решение за така наречените зелени коридори за туристи, а задължителното представяне на PCR-тест оскъпява почивката. Какви още са препятствията пред румънските туристи, вижте в следващия репортаж. За великденските празници хотелиерите по Северното Черноморие разчитат основно на румънски туристи. В курорта Златни пясъци вече тече усилена подготовка за откриването на летния сезон в началото на май. Оказва се обаче, че румънски туристи няма да има. Няма никакви записвания към момента, просто защото не се знае ще могат ли да дойдат без да си правят PCR-тест, защото той реално е доста по-скъп, отколкото самата почивка.
И хотелиерите в Кранево ще разчитат основно на гости от страната ни. Те се опитват да привлекат и румънски туристи, като компенсират цената на PCR-тестовете им с безплатни ваучери за различни услуги. От бранша казва, че в хотелите се спазват всички противоепидемични мерки, но държавата трябва да популяризира тази информация сред чуждестранните туристи. Имаме реално 5 стаи, които са отделени за карантина в хотела. Имаме създаден екип от хора, които трябва да ги обслужват. За екипа има закупено защитно облекло. Още преди месец правителството обяви, че страната ни ще осигури зелени коридори за туристите, които искат да почиват у нас. Това обаче не стана, тъй като Европейската комисия все още не е въвела единният електронен сертификат за пътуване. Зависи от Европейската комисия, но зависи от всяка една страна. Ето гърците обявяват, че от средата на май ще ги пускат тези зелени коридори специално за Гърция. Ако спешно бъдат взети мерки, има шанс летният сезон по Черноморието да бъде спасен. Мерки за вакциниране, мерки за облекчаване на тази основа на пропусквателния граничен режим. Трябва да кажем добре дошли на руските туристи последният начин. Първо, визи, и то не в рамките на един ден, ми в рамките на няколко часа. И то визи, които струват не 80 евро, ми струват примерно 40-50 евро. От бранша са категорични, че субсидирането на чартерните полети трябва да продължи и след края на май. От утре Гърция започва да се отваря за чуждестранни туристи, пада задължителната до сега 7-дневна карантина за пристигащите от Европа. Възстановяват се международните полети и към летищата на островите. Влизането в Гърция ще става с отрицателен PCR-тест, направен до 72 часа преди пътуването, или с сертификат за имунизация. В страната ще се допускат и чужди граждани, които са вакцинирани с препарати, които не се прилагат в Европейския съюз. Туристическият сезон в Гърция започва на 14 май. Чешките власти обявиха за издирване двамата заподозрени за отравянето на руския шпионин Сергей Скрипал и дъщеря му преди 3 години. Издирваните руски граждани са заподозрени, че имат връзка с взрива в военен склад в Чехия през 2014. Чешкото правителство обяви, че експулсира 18 руски дипломати. 3 години след отравянето с новичок на руския шпионин Скрипал и дъщеря му в английския град Солсбъри, случаят отново изплува в Чехия. Според чешкото разузнаване, двамата заподозрени за отравянето са били в Чехия, когато се е взривил военния склад. Експлозията стана на 16 октомври 2014, близо до границата с Словакия. Двамата руснаци са били около седмица в страната. Първо в Прага, а после в района на склада. При взрива тогава загинаха двама души. Според доказателствата, получени по време на разследването на нашите служби за сигурност, мога да заявя, че има основателно подозрение за участие на руските разузнавателни служби във взрива през 2014. Заради подозренията за връзката на руските агенти с взрива, Прага обяви, че експулсира 18 служители на руското посолство в Чехия. Като външен министър на Чехия взех решението да експулсираме всички служители на руското посолство в Прага, за които имаме сведения, че са от руските тайни служби. За 48 часа те трябва да напуснат Чехия. На практика това означава затваряне на руското посолство в Чехия. Русия категорично отхвърли обвиненията и обяви, че ще отговори реципрочно. Преди 3 години случаят Скрипал предизвика най-голямата вълна от експулсиране на дипломати между Русия и европейските държави от студената война. Епископската базилика в Пловдив днес отваря врати след 6 години реставрация и проучване. 2 пласта римски мозайки, градежи и артефакти от различни епохи са експонирани в съвременен високотехнологичен културен център. Проектът е финансиран от Фондация Америка за България и Община Пловдив. Повече ще научим от Мариела Хубинова. Добър ден! Датата 18 април не е избрана случайно. Днес ЮНЕСКО отбелязва Международния ден за опазване паметниците на културата. Още от 2018 година епископската базилика на Филипопол е включена в индикативната листа за културни и природни паметници на ЮНЕСКО. Откриването се случи при ограничен кръг от гости заради епидемичните мерки в страната в присъствието на американския посланик Херо Мустафа и президента на Фондация Америка за България. Цялата церемония обаче беше излъчена на живо в социалните мрежи. Най-новият високотехнологичен
музей на Пловдив ще отвори врати и за посетители до няколко дни. Тук по един изключително балансиран начин са експонирани средновековни артефакти посредством дигиталните технологии. Имаме виртуална и добавена реалност, интерактивни презентации, както и класна стая, в която младите хора може да видят на практика как са се правили тези уникални мозайки. Вижте още в репортажа. Тази базилика е трайно постижение на усилията да се съхранят българските красиви мозайки, което е връзка с вашето минало. Това място е било център на живота в Пловдив и ще продължи да бъде такъв център и в съвременността. Затова е толкова важно да сме тук днес. Открити в последните проучвания детайли допълниха нови знания или утвърдиха научни предположения. И вече след като открихме този надпис, това е потвърждение на хипотезата на Елена Кисякова, че това е епископската базилика на Филипопол. Това е най-големият в Европа мозаичен пот от една единствена сграда. Първият пласт е на оригиналното си място, вторият по-късен слой е експониран на второто ниво. В него са изобразени десетки видове птици в различни състояния и взаимоотношения. Извора на живота. Виждате колко е бил запазен при откриването на базиликата. За съжаление, през годините една трета от него се е загубила. Възстановяването и експонирането на тази базилика несъмнено е предотвратило загубата на ценни участъци от мозайките. Грижата за тях обаче остава важна задача. Нашия проблем тук е влажността. Усилията ни вече са насочени към противодействие на плесените, на мухала, на всякакви бионападения. От утре епископската базилика на Филипопол е отворена за посетители. Писателят Георги Господинов получи престижната европейска награда УЗЕДОМ за принос в развитието на европейската литература. Отличието беше връчено вчера на официална церемония в рамките на Дните на литературата на германския остров УЗЕДОМ в Балтийско море. Господинов е избран за победител от жури с председател, носителката на Нобеловата награда Олга Токарчук, която лично присъства на събитието. Георги Господинов е значим и неповторим глас в европейската литература, казва още журито. И накрая да поздравим колегите от Вестник 24 часа. Днес те празнуват рожден ден. Преди 30 години, на 18 април 1991, излиза първият брой на Вестника. Той е и първият частен национален всекидневник в България и през годините се доказва като едно от водещите издания и до днес. Още новини следете на нашия сайт bntnews.bg. Спокойна и хубава неделя!